Здравей! Здравейте! Искам да ми кажеш как се казваш, откъде си, с какво се занимаваш? Казвам се Даниел Тодоров, на 21 години от Бургас съм и в момента уча в Свободния университет в града право. Ралица Пушева, уча в гимназия с романски езици от Георги Савараковски с профилирано изучаване на испански език. В свободното си време се занимавам с LGBT активизъм и с защита на човешките права. Родина от Бургаса, от 18 години съм уча в търговска гимназия, специалност счетоводство. Аз съм Владислав Димитров Балканов, град Бургас. Следвам Софийския университет, Климат Охридски. От Карнобат съм, казвам се Кирил Коликевлев, на 27 години. Занимавам се с доста различни неща, тъй като имам много различни интереси. Участвам в различни конкурси, конференции, семинари, проекти. Печелил съм също призови места в конкурси. Аз съм Стефан, аз живея в град Бургас, най-добрият град за живеене в България. Занимавам се с образователна медиация. Това е нещо ново в България. Казвам се Мария Димитрова Арнудова и съм на 24 години и завършена съм журналистика. От Бургаса. В момента все още съм студент, магистър в нов български, уча телекомуникации. Занимавам се с доброволчество. Димитър Веселов Антонов, на 20 години съм, учил в Велико Търново, факултет по изобразителни изкуства. Рисувам от малък и надявам се това нещо да го правя цял живот. Казвам се Теси Орданова, учянка съм. Завършила съм връзки с обществеността в Бургаският свободен университет. Сега в момента завършвам магистратура по стратегическа комуникация и медиа менеджмент. Младен Иванов Русев, аз съм от град Бургас. Занимавам се с компютърни игри. Извън смисъл свободното си време чета примерно някакви неща относно физиката, небесните тела, както може да разбрахте. Занимавам се с организацията на разни инициативи в училище, тъй като се занимавам с ученическия съвет и трябва да планирам и да организирам съответните събития. Аз съм от Сливен, казвам се Станимир Василев Балков. Работя в държавната администрация, агенция по заетостта в Сливен, териториалното разделение бюро по труда, младши експерт, отдел активна политика на пазара на труда. В същото време уча в Нов български университет, политически науки. Аз съм Георги Кръстев Георгиев, живея в Бургас, на 17 години съм, уча в немска гимназия. Аз съм Геляна Чокова, от Самоков съм, на 18 години. Все още съм ученичка, последна година. Занимавам се с неправителствена организация в Самоков. Добре, искам да ми кажеш какво е за теб Европейския съюз? За мен е една възможност. На първо място толерантност, солидарност, подкрепа, отворност към другия. Общност, от която всички хора могат да се развиват спрямо икономически цели, спрямо пътувания. Според това пътуването става много по-лесно, много по-достъпно, възможност за повече работа. Обединение на много държави и ако стане цялото едно цяло, примерно като Щатите, би било доста добре. Съюз. Съюз. С една дума, определено е съюз, а пък всеки знае защо са съюзите. Да, всеки вече. Възможност, голяма възможност. Евросъюз е една промяна, един начин, с който да могат по-лесно хората да общуват и да се събират заедно. Обединение на държавите. Европейския съюз е нещо, което съюзява Европа, което ни трябваше много време и смятам, че ще помогне и ще промени положението така в България. Европейският съюз за мен е едноличност, една цялост, една сплотеност, промяна към нещо по-добро, към нещо по-хубаво, каквото всички бихме искали да се случи. Едно обединение на държавите, което цели подобряване на общия подобряване на стандарта на живот на всички хора, които са в този съюз, както и възможност за развитие и полезрезяване. Това е бъдещето. Един по-добър живот до всички нас. И може би нещо като пътя към по-доброто, към бъдещето. Възможност най-вече. Възможност да успееш не само в България, възможност да се реализираш и на други места, да научиш нови знания, като пребиваване в европейска страна, друга европейска страна, например за период от време. Така опознаваш и другите страни, така започваш да
става широко скроен, което е най-важно за мен. На 25 май ще има евроизбори. Ти мислиш да гласуваш? Смятам, да, ще гласувам. Да. Да. Ами смятам да гласувам, тъй като всъщност ще ми е за първи път да гласувам за евроизбори. Аз съм се отрекал повече да гласувам, но понеже са евроизбори, да, ще гласувам за евроизбори. Ще да гласувам, но още не съм решила за кого точно. Да, сигурно ще гласувам. За вероятно ще гласувам. Да, като всеки млад човек се надявам на промяна. Е вярно, че ще се случи след време. Разбира се, ще си гласувам. Това е най-важното. Да гласуваме, който има законното право да гласува, трябва да гласува, защото така, ако не гласува и не си даде гласа, допуска други хора да определят неговото бъдеще. Ще гласувам естествено, защото мисля, че моето мнение е важно и мисля, че мога да променя нещо с моето мнение. Да, сигурно ще участвам, защото според мен всички трябва да участват. Не просто да си казват, не, няма смисъл да участвам, защото нищо няма да стане. Каква промяна очакваш в тези евроизбори? Нещо за теб ще се промени? Да има повече избор на работа и за реализация на младите хора, понеже това е едно от най-важните неща. Да усетя повече свободата си, свободата да изразявам това, което съм. Еми обединени, по-голямо. Ще изпитам някакво удоволствие, че съм направил нещо и не съм останал безучастен, отстрани гледащ човек. И ще знам, че съм се включил, макар и по някакъв миниатюрен едва ли начин, но знам, че ще съм го направил. Все пак това е моята възможност да го направя. И това е правилно. Не мога да се включа с нещо по-мащабно от моя страна, защото мога да гласувам. Да, очакванията са ми големи. Надявам се да има по-добри възможности за младите хора в чужбина, в Европа като цяло, повече работни позиции. Винаги съм имал очакване нещо да се промени в нашата държава, образованието, здравеопазването, повече възможности за изява в България, за младежите. Надеждата се оставила. Да, очаквам много неща да се подобрят. Най-малкото в държавата ни, там тръгва всичко и след това и в европейски мащаб да няма войни, тази криза в Украйна да приключи възможно най-бързо. Какво е твоето послание към гражданите на Европейския съюз? Да пазят своите принципи, да вярват в своите ценности, да вярват, да пазят своето различие, индивидуалност, мислене, идеи, креативност, насърчават същото в другите. Да бъдат по-отворени и да не се страхуват да бъдат себе си. Да гласуват смело, да не се притесняват и мисля, че това е изцяло в тяхна полза, тъй като те имат различни изисквания, но все пак ако те да отстоят своя глас, няма как тези изисквания, техните желания да станат реалност. Обичайте се народниците си и от другите народи, от всички хората като цяло. Да бъдат по-инициативни, да се търсят правата и да се изказват колкото се може по-често мнението. Да бъдат смели, да се вярват повече, когато нещо им пречи, да излизат младите хора и да изказват своето мнение, без значение с какво става въпрос. Просто това е тяхно право. Пожелавам ви да сте винаги усмихнати, здрави, позитивни. Там татка всичко се нареди. Да бъдат добри хора, да си помагат, да мислят за бъдещето, за децата, да помагат също на децата, за да израснат и да има мир и любов между тях. Да продължават да строят бъдещето си и дано да сме по-съюзни. Да мислят и да могат да отговарят за своите действия, защото е много лесно да направим нещо лошо, после да не може да бъдем просто за това действие. Да бъдем просто един добър пример за останалите. Да започнат да мислят повече за нас, младите. По-скоро посланието ми би било към български граждани, него би ги посъветвал да гласуват. Да съдействат за промяната, да въздействат за нея и най-вече да се опитват въпреки трудностите, защото вече е доста трудно за промяна. Но е възможно. Да ценят гласа си и естествено да действат, да съдействат и да въздействат.